Здравейте, машини! Очакваме ви на петото издание на виртуална ваканция, в което с колегите сме ви подготвили нещо супер неочаквано. През последните години много от вас са искали да цъкам ролплей на GTA 5. Така и не се случи това нещо, но с моите колеги сме ви подготвили два дни, днес петък и утре събота след 3 часа. Едно ролплей преживяване. Ще цъкаме стандартните игри. Всъщност, ето програмата. Днес и утре имаме доста разнообразни игрички, но най-интересното нещо е, че всеки един от нас ще има една специална роля, която той си е измислил, той си е създал. Буквално и двата дни ще бъдем едни персонажи, които ние сме си създали, и ще ми е много интересно да споделим с вас нашето актьорско майсторство, тъй като нито един от нас не е актьор и просто решихме да направим нещо тотално различно. Разбира се, за да направим това нещо, имаме сериозната подкрепа от нашите партньори. Цъкаме всичките тези неща на мега мощните лаптопи и десктопи от Lenovo България, предоставени. Благодаря им много. Много беше интересно това случайно включване като идея да ролплейваме. Супер спонтанно се случи, обаче всички приехме много добре цялата идея. Всеки си създаде някакъв негов собствен персонаж. И много се радвам, че ще има какво да хапваме, тъй като Мистер Пиц са се погрижили за нас. Вие също може да хапнете mrpiz.bg и може да ползвате промокод MrNoThanks за 15% отстъпка. Освен това, разбира се, нашите приятели от GPlay.bg, ще ви разкажем за промоциите, са подготвили неща, те ни подкрепят винаги и винаги ще продължават да го правят. Знаете, промокод NoThanks2023 може да ви даде 5% отстъпка от там. Не забравяйте обаче и за Hobby Games, които са ми много на сърце, тъй като знаете, това е бизнеса на моята съпруга и на нейния брат. Те пък са приготвили 20% отстъпка от специалния линк, който, всъщност казвайки това, вие гледайки това видео, ние най-вероятно вече сме наживо. Така че отворете twitch.tv/DualNoThanks. Вижте там специалния линк, от който може да пазарувате с отстъпка в Hobby Games, а пък аз ще ви кажа, че 10-ма от вас ще спечелят плейматове, предоставени от Hobby Games, за което им благодарим много. Silicon Power се включват, като ни подкрепят на тази виртуална ваканция. Знаете, те предоставят страхотни, основно преносими хард дискове и не само SSD-та и така нататък. Отскоро имат и RAM памети обаче. Благодарим на Silicon Power. Също така SteelSeries ни оборудват от гледна точка на периферията, мишки, клавиатури, слушалки. Ще бъдем оборудвани с тях, за което им благодарим изключително много. Нека не забравяме и Coolbox, благодарение на които ще достигнем до вашите домове с мега високо качество на GigaBurst интернет. Те между другото вече имат интернет достъп в София и в Дианабад. Благодарим много на Coolbox за подкрепа. Очакваме ви на тази лудница. twitch.tv/DualNoThanks. Идвайте да се забавлявам. Айде!